Сюжета. Да, за да отидем в Пловдив след един сигнал и една видеоклипче, което обиколи социалните мрежи, показва развеселен шофьор, но не обикновен шофьор, а шофьор на линейка, който си е пуснал кючек. Позволява си да заснеме не само себе си в момент на радост и песен, но и пациента, който се вози отзад. Болен в карусерията. В какво състояние? Дали искал да чуе точно това, което се чува, отделна тема. Да. Ето малко от атмосферата. Да. Румен Бахов тръгна по следите на героите от този клип. Какво провери той, какво намери като информация от всичко коментирано и в социалните мрежи след този клип? Кое е вярно и кое е не? Добро утро! Добро утро! Добро утро, колеги! Здравейте на всички, които гледат сутрешния блог. Ами аз се намирам в тази стая, където всъщност заявката за този транспорт, извършен от станалия вече популярен Петьо, е била приета точно тук. Ивелина Маникатова, секретар на частната неотложна помощ в Пловдив, доктор Мусави. Здравейте! Здравейте! Много ми е драго да ви видя. Още по-драго ми е да разбулим тази история. Тя стана, уважаеми колеги, уважаеми зрители, страшно популярна, набрал огромна скорост, клипа се върти, направо на вентилатор се върти този клип. Но вие имате удоволствието да познавате Петю, който изпълнява нещо между... Какво изпълнява Петю? Изпълняваше, тъй като вече е наш бивш служител, длъжността шофьор. Да. А какво изпълнява в линейката Петю? Изпълнява музикално парче. Музикално парче, да. Известно, популярно, като чалга. Като чалга. Да. Всъщност историята започва след като тук в тази стая постъпва сигнал с заявка възрастен мъж да бъде откаран от болнично заведение до дома. И Петю получава заявка да изпълни тази поръчка. Точно така. Петю, всъщност нашият бивш служител се е съобразил с желанието на болният. Сега, само за момент прекъсвам. Да. Уважаеми колеги, много важно уточнение. Възрастният мъж, доктор Мусави, който е във фургона, всъщност, е помолил Петю да му изпее едно чалга парче, така ли? Да му пусне музика по-весела и да му бъде по-комфортно и приятно транспортирането до дома му. Да. И Петю? И Петю изпълнява. Нашата работа е винаги първо се съобразяваме с здравословното състояние на пациента ни, с духа на Хипократовата клетва и желанието на пациентите. В случая този възрастен мъж, който изглежда почти безжизнено в фургона на линейката, доктор Мусави, но нека да уточним, този възрастен мъж е бил абсолютно жив по време на транспорта, извършен от Петю, докато той му пее, нали? Да, разбира се. Бил жив. Моля? Бил жив, абсолютно. Да. Той се перебира от болницата вкъщи. Значи е бил добре. Да. И е поръчал на Петю? Да му пусне нещо по-весело. След което Петю изпълнява неговото желание. След което клипчето стига до нас и ръководството на структурата веднага предприема нужните мерки и Петю бива уволнен. Така. Всъщност, доколкото разбрах от предварителния ни разговор, докато Петю пее на възрастния мъж по негово подчертавам желание в линейката, отзад ги съпровожда с лек автомобил внука на този възрастен мъж. Да, точно така. И сега, историята става напълно абсурдна в момента, в който близките на възрастния мъж, пожелал Петю да му пее, идва тук, след като разбира, че Петю е бил уволнен от ръководството. На следващия ден, след като беше уволнен, близките на пациента дойдоха лично и се застъпиха и помолиха да върнем вече уволненият наш служител, тъй като това е било изрично по тяхно желание. И по желание, желание на техния... на пациента. Мисъл, колеги, важно уточнение още веднъж. Пациента, възрастния мъж, си е поръчал това музикално изпълнение. Точно така. Да. Точно така. По желание на пациента. Докторе, вие познавате Петю от доста години. Да, разбира се. От деца го познавам, да. Понеже познавам баща му. И добро момче. И с много транспорти съм правил с него. Ходили сме на много места и всичко било наред, няма такива изпълнения. Обаче понякога... Особено музикално? Да. Питаме се, откровено, докато сте пътували без пациент, Петю пял ли? Не. Никога не съм го виждал да пее в линейката. Да. Но понякога и аз се слушам музика. И
Това е... Се опеете на болните или? Не. А, слушате музика. Но е, слушам музика. Сега, излиза, че всъщност Петьо е бил уволнен по чисто морално-етични причини. Нашето мнение считаме, че това не е човешко и се нарушава морала и етиката. Няма как да допуснем такова нещо. Да, Петьо вече има друго занимание. Пожелаваме му успех. А всъщност, доколкото разбирам, честта и достоинството на вашата фирма, всъщност, са били защитени с уволнението на Петьо. С уволнението на Петьо. И Петьо не е ваш служител. Не. Тоест, вие продължавате да изпълнявате професионалните си задължения? Абсолютно. Ние сме се доказали и продължаваме да се доказваме. Само един любопитен въпрос има накрая, който аз го задавам. Може би трябва да питам, не знам кого. Ако Петьо беше изпълнявал италиански кансонети или френски шансони по желание на пациент, който се вози отзад в фургона, и категорично има заявено желание от пациента, дали Петьо ще бъде уволнен? Не е ясно. Не е ясно. След като е пожелание на пациента и мисля, че това само ръководството може да вземе решение. Ивелина Маникатова, секретар на частна неотложна помощ в Пловдив, доктор Мусави. Доктор, чест и почитание. Желая ви да бъдете здрав. Благодаря много. Само ще допълня, че наша гордост е, че всяка година ние изпълняваме медицинско осигуряване на Кръстова гора. Вече 6 години наред. Благодаря ви. Минути за реклама. Не подозирах. Но, в крайна сметка, такава е историята с Петьо. Възрастният мъж е пожелал да слуша точно това музикално парче. И сега вече след този прецедент... Воля от желанието да бъде в услуга на своите клиенти. Но, съжаление, Петьо в момента не е на вече е на друго място. След този прецедент се оказва, че не мога да си поръчам песен на шофьора на линейката вече. И тук и жанра е проблема. Ако е нещо от Сан Ремо или знам ли. Болодия Стоянов. От Пирин Фолк, ако е. Да. Да, понякога историите не са такива, каквито изглеждат на пръв поглед. Пациента сам си го е пожелал и му се е изпълнило това. За канцонета не знаем какво ще ще стане. Още повече, че това се случва в Пловдив, в която беше Европейска столица на култури. Там може да има и едно от съпътстващите събития.